Здравейте хора и добре дошли в моя като днес. Ще ви се представя кой съм аз, какви мисля да са ми целите през годините и ще обсъждаме едно нещо. Ще ви кажа какво е. Като нека първо се представя. Аз съм Марто. По-познат като Марто, но като цяло се казвам Мартин. Мартин Петков. Няма да си казвам годините. Не искам никой да ми ги знае. Както и да е. В този канал мисля да качвам контент за игри, за анбоксинг и показване на неща, които аз имам, защото докато ми се развие канала, няма да е като стария. Там много бързо се развиха нещата с едно-две видеа, които бяха само шортове и натрупах 100 абоната. И се надявам тук да събереме повече и повече абонати, защото наистина го искам това. А сега, нека да започваме с това да ви покажа общо взето каква ми е целта за напред. Ще се върнем след малко. Отново съм аз. Взех нещото, което ще представим днес и ще се опитам да го играя. Като ми пожелайте късмет, защото това не е изобщо лесно. Това е гонги. Играта се казва гонги. За тези, които не знаят правилата и не знаят какво е това, а те, които са гледали Squid Game, знаят какво е това, горе-долу фен съм на Squid Game, затова ще обясня. Гонги е игра, която съдържа 5 зарчета. Едно жълто, едно зелено, едно лилаво, едно синьо и едно червено. Като те се играят в играта на калмари. Или по-позната като Squid Game. Трябва първи рунд, ето сега ще ги извадя да ги видите, те да принтирани. Трябва да поставите едното, само един момент да се нагласа камерата. Ето. Трябва да ги разпръснете, да поставите което и да е едно, ето така. И да хвърлите едно и да вземете това. Ето така и трябва да вземете две. Можете да си го подхвърлите в тази ръка, не е забранено. Ето. Разбира се, малко съм тренирал, защото я имам доста време. Втори рунд е да се хванат, ето така да се съберат две и да се хванат две. Ето така. Ето, всичките съм ги събрал. Трети рунд е малко по-труден. Трябва да хванеш 3, след това едно, като подхвърлиш едно. Ето така. Бутнах дъвките заедно с взимането на зарчето. А няма нищо, взех ги. Ето го, в мен е зарчето. И сега взимаме и зеленото. Взимаме ги всичките в... Това не се бре. Взимаме ги всичките в една ръка. Взимаме едно произволно, хвърляме нагоре и го взимаме. Като сме го взели вече, поставяме и 4-те. Хвърляме и взимаме и 4-те. След това поставяме всички ето така. И трябва да ги сложим на ръката, за което ще ми отнеме малко време. Така че ще спра видеото и ще ви покажа като съм готов. Наистина няма да мамя. Хора, в момента треперя, защото успях по някакъв начин. Не е падна ми едното от ръката, но нищо. Ето така трябва да останат. Хвърляте ги нагоре, трябва да ги вземете всички. Едно падна. И резерва. Хора, този рунд за мен е труден, така че не успях да го направя. Сега ще се поставя отново камерата така. Още взето играта е много готина. Можете да се вземете от OLX или от някой сайт просто. Продават ги почти навсякъде. Едното е по избор. Аз лично си ги реда по цветовете. Ето. Тията. Ето това са гонгитата, които днес пробвахме. Като разбира се, не забравяйте да цъкнете да се абонирате за канала с камбанката, защото наистина ще правя много яки видеа. Сега нека да преминем към второто нещо, което ще обсъждаме. Така, сега, това, което ще коментираме сега е, ако някои деца гледат това видео и са гледали
филмчето Бакуган, което е от 2019, ако не се лъжа. Може и по-рано да е, може и по-късно, не знам. Са виждали как всички мятат едни топчета, които се превръщат в някакви си там животни или каквото и да е там, не го знам как се казва. Не съм гледал Бакуган от много време. Личи си. Но още събирам Бакугани, така че има размяни, има събираници. И днес направих една размяна с един мой приятел, който Бакуган е там. Има и още един е там. И ще ви кажа имената на абсолютно всеки. Зато малко се колеба дали е така, но мисля, че е така. Нека сега да ви покажа първият Бакуган. За тези, които не знаят какви са правилата на Бакуганите, няма такива. Ако имаш няколко, може да се състезаваш срещу твоя приятел, като има и такива карти и ядра, които сега ще се върна. Както казвах, ядра, които изглеждат ето така. Тези. Ето така. Като те отзад имат някакви неща. Аз имам и повече от 3, но другите не знам къде съм ги сложил. Да, не знам къде съм ги сложил. Няма абсолютно никакво значение. По-лесно вече с картите, като самото топче си има едно магнитче, ето тук някъде. То е като пробито, все едно е направено наравно. И то е магнит. И този магнит, като го сложиш навсякъде с нещо магнитно, той Бакугана съответно се превръща в като чудовище или там робот, каквото и да е. А този Бакуган се казва Драго и той е един от главните герои, защото ето това момченце ръководи групата от, мисля, че бяха 5 човека. Да, от 5 човека, които са 2 момичета и 3 момчета. Ако не се лъжа, не знам, може да са от 4 човека, 2 момичета и 2 момчета. Поправете ме в коментарите, ако имам грешка. Ето така изглежда. Цялата карта е магнитна отвътре. Така изглежда отзад. И ето го самото детенце. Не му помня името как се казва. Ето това е Драго. Или Драгоновид. Аз имам един огромен, който ще ви го покажа след малко. Но нека сега да ви покажа. Можете, като хвърлите, още зато той да се разтвори. Е така. И се разтвори. Само да го сгъна, да не го видите още. Така. А може и когато сте го сложили на магнит. За правилата обяснях, че на всеки един Бакуган, като се разпъне някъде между крилете му, между главата му, между опашката му, между краката, ръцете му, може да има едно номерче, което е ето така. Ето така с B. Атаката вие трябва да си я знаете на Бакугана, той трябва да си я пише. Още като взимаш Бакугана, в смисъл няма как да я пише. Като ти хвърляш, обаче започваш с една сила, която сила е с 50 атака и за двамата. И оттам натам започваш. Поставяш си Бакугана тук, ядрото, плюс 50, какво си, плюс 2 атака и така нататък. Има и кръв, която пак трябва да си я знаете. Да, то трябва да я пише тук на опашката някъде. Или както ви казах, навсякъде мога да пише в Бакугана. Това къде го пише B е кръвта. Да, това е кръвта. И още всеки един Бакуган ще решава друг. Има някои залози, които се казват, че победителя взима Бакугана, което до някъде е вярно във филма, но не мисля, че някой ще го прави. Нека сега да разтворим Бакугана. Ето така изглежда Бакугана. Казва се Драго, Драко, Драгоновид, както искате му викайте. Ето така изглежда. Тук има крила, тук има глава. Ето му и ръцете, краката и опашката. Ако някой има този Бакуган и не знае как се сгъва, краката, ръцете, хрилете и тук побутваш опашката и заедно с главата. Ето така.
Много го слагаме. Ето така изглежда след Бакугана. Готине. Ето така даже ще завърта камерата малко да ги виждате, когато през видеото. Ето така. Тук ще го оставя да ви гледам. Да се познаете малко с него. Втория Бакуган е ето този, който се води мини. Аз имам и още много, но просто не знам къде са. Даже чакайте, сега ще го сгъна този Бакуган. Да, ето така изглежда този Бакуган. Вие го видяхте отпред, за него му трябва малко повече сила, затова няма го тряскам. Директно го слагам. Ето така, трябва да го разтвориме. Ето тук отзад с краката трябва да го разтворите. И ето тук при ръцете му. Този Бакуган се казва Сампъл. Като той наистина е готин Бакуган, защото е от малките. Е рядък. Ето вижте каква е разликата. Той е по-малко от Драгото. Драгото е нормален. Но да, той също може да седи това Бакуган. Ето така трябва да се разтвори тук. Ето. Той взето се води от те апгрейднатите, ето тук отзад му пише. Също така нещо за фейков Бакуганите. Тия, които са метални, понякога са истински, понякога не. Ако сте ги купили от кутия на Бакуган, са истински. Ако сте ги купили от някакво прозрачно куфарче, не вярвайте, че са истински наистина. Само да сгъна Бакугана, който искам. Така. Това е още един Бакуган на име Нилиус. Той е най-големия враг на бандата от главните герои. Като той изглежда ето така. Той всъщност не е враг, ами врага е детето. Те се водят деца, което е с него. Ето така изглежда Бакуган. Наистина много готин. Две глави. Два крила. Две крилца. Крачета. И една опашка отзад. Няма нищо друго в него. Още взето е така ги оставям. Така. И сега идва бонуса, който няма да се види тук, защото ще закрия мене. А именно момент. Мале, той това Бакуган е огромен, бе, брат. Драго еволюирал номер 2. Като за него му трябва цяло ядро, голямо. Ето тук си пише драгоноид. И магнитът му е огромен. От другата страна. Абсолютно същия като този, само че прозрачен. Ето. И по-голям, разбира се. Ето. Крилата. Главата му се мърда. Опашката му прибира се по абсолютно същия начин. Крака, ръце. Много готин Бакуган, наистина. Даже, знаете ли какво? Ето ще мога го поставя. Ето така на ядро. Ето така малко ще ми пречат, ама нищо. И ще сложа гонгитата ето тук. Перфектно. Аз малко ще съм от тук в кадъра. Но да, хора, мисля, че това беше за днеска. Искам също да ви кажа още нещо, че искам да се абонирате за канала на Никола Атанасов. Казва се Кльомба, главно на Никола, и Атанасов с лятоса. Атанасов е с главно А. Затова искам просто да го последвате. Той има само 2 шорта, като мене имаше. 2 шорта, на които има 10 абонати. Които едния е сноуборд, другия е лятен. Не знам, много давна съм вията. Но ще качваме заедно. Ние сме приятели с него, така че и аз ще качвам в моят канал с него и той е в неговия с мене. Това беше от мен. Чао, благодаря, че гледахте. Айде!